Здравейте, приятели! Днес ще направим анбоксинг и първи поглед над едно интересно устройство от ново поколение. А именно на производителя Hytera, модел P50. Това е POC радио, което използва мобилната мрежа за комуникация. Или казано по-просто, вместо да сме ограничени от стандартния обхват на една обикновена радиостанция, тук комуникацията преминава през мобилната мрежа. Това означава, че можем да организираме групи и да комуникираме на много големи разстояния, стига да имаме покритие от мобилните оператори. Тоест устройството да има свързаност към интернет. Много хора свързват подобни устройства само с професионалната употреба, охранителни фирми, транспорт, логистика, строителство и различни други организации. Но всъщност подобно устройство може да бъде интересно за любители. Например при офроуд групи, планински преходи, автомобилни събития, организирани мероприятия, спортни активности или просто когато група хора имат нужда от лесна и бърза комуникация. И другото, което е много важно, това устройство е свободно от лиценз, т.е. оператора му не е нужно да изкарва специални сертификати и да има лицензи за употребата му. Употребява се напълно свободно. Устройството за това видео е предоставено от фирмата POSHub, за което много им благодарим. Те винаги са в крак с новите технологии и могат да ни предоставят най-новото и най-интересното, което вълнува пазара. В този клип няма да навлизаме в подробности за настройка и конфигурация. Днес ще видим какво има вътре в кутията, как изглежда самото устройство, как е направено и ще изградим едни първи впечатления от него, а пък в следващото видео ще разгледаме подробно настройките, конфигурация и реална работа с него. Нека сега да започнем с анбоксинга. Ето е кутията на Hytera P50. Още от самата опаковка се вижда, че говорим за професионално устройство. Нека да отворим и да видим какво получаваме в комплекта. Какво ще открием? Първото нещо, което виждаме е опътването. Самата радиостанция. Много добра изработка. Под нея откриваме адаптера за зареждане, батерията, щипката за колан, USB Type-C към USB Type-A кабел, както за зареждане, така и за програмиране. И тук откриваме два преходника, в зависимост от коя страна сме, за адаптера. Сега да преминем към самото устройство. Ето го и него. Hytera P50. На пръв поглед изглежда като професионална радиостанция. За този корпус стои обаче малко по-различна технология. Hytera P50 е POC радио. POC означава Push to Talk over Cellular, или казано на български комуникация чрез натискане на бутон, която използва мобилната мрежа. Разликата спрямо класическата радиостанция е, че тук не разчитаме само на директна радиовръзка между две устройства. При стандартното радио имаме определен обхват, който зависи от честота, мощност, терен и дали използваме ретранслатори. При POC устройствата комуникацията преминава през мобилната мрежа и интернет. Това ни дава възможност да комуникираме между хора на много големи разстояния, например между различни градове или различни обекти. И другото нещо много важно при обикновените радиостанции е, че трябва да имаш лиценз, за да използваш дадена честота, на дадена мощност. При POC радиото това не е така. Оператора не е нужно да има лиценз, за да го използва. Това е едно от най-големите му предимства. И нямаше ограничения в броя устройства. Предимството е, че запазва удобството на радиостанцията, натискаш питотито
и говорим с групата. Но получаваме възможностите на съвременната комуникация. Неограничено, без лиценз. Това прави подобни устройства интересни не само за професионалната среда, разбира се, но и за чисто потребителско приложение. Значи, както може да го използваме професионално при фирми, охрана, транспорт и различни организации, но също така могат да бъдат полезни за любителски групи, например офроуд, ентусиасти, туристи, организатори на събития, автомобилни клубове или всякакви групи, които имат нужда от бърза и лесна комуникация. Вместо всички да звънят по телефона и да се търсят на контактите, кой на кой се обадил, идеята е просто натискаш бутона, говориш и всички в групата те чуват. Сега нека да разгледаме самото устройство. Първото нещо, което ни прави впечатление е качеството на изработката. Корпусът е много здрав. Пластмасата е много хубава, еластична, няма да издава никакви звуци и най-приятното голям, хубав PTT бутон, който може да бъде опериран както с ръкавица, така и без. Искам само да чуете приятния звук от него. Удобен и лесен за употреба с много навигиращи бутони. Отгоре имаме енкодер, в зависимост как е програмиран, има различни функции. SOS бутона ни, светодиод, който ни показва дали някой ни търси, дали устройството се зарежда и много други функции. Отстрани бърз преглед, буксата за слушалка и микрофон за връзване на различни аксесуари, с водоустойчиво капаче, с болт, което е много важно, за да може да запазим IP68 на радиото. В долната част на радиото откриваме USB Type-C, което е повече от прекрасно, стандартен конектор, както за зареждане, така и за програмиране на радиото. Като цяло, устройството изглежда компактно, но същевременно достатъчно здраво за ежедневна употреба. Нека преминем към поставяне на батерията и първото му включване, да видим как ще ни посрещне. Ще го оставя за момент на масата, за да мога да взема батерията. Батерията е реализирана с технологията литий-ион полимер, като капацитетът е 4000 мАч, доста голям капацитет, което ще ни осигури дълга работа. Защото все пак устройството разполага с Wi-Fi, SIM карта, GPS за тракване на позицията, т.е. ако някой се изгуби някъде, да може да се открие по последна позиция. Общо взето много глизотийки, за които трябва да имаме голяма батерия, за да може дълго време да ги използваме. След като отворим самото устройство, капака е много хубава пластмаса, както казах, еластичен. Няма да се притесняваме, че нещо ще се счупи. Веднага отзад ни посрещат SIM холдера и microSD холдера за мемори карти, за разширяване на паметта на устройството, което е много голям бонус, защото може да качим най-различни приложения, софтуерни, за които ще говорим в следващия ни клип за конфигурация и програмиране. Ето е батерията, няма как да се обърка да я сложим по различен начин, има си защитни пинове, при което като штракне, хоп, много здраво на мястото си, много плътно, дори и без капак не може да се отвори. За да се извади отново батерията, трябва да се подбутне в посока нагоре и навън. Тогава се откопчава от зъбите. Да сложим и капачето и да включим радиостанцията, да видим с какво ще ни посрещне. Хоп! Логото на Хитера. Ами като цяло, това е за днес и анбоксинга. Благодаря ви много, че бяхте с нас. Лайквайте, сабскрайбвайте се към нашия канал, споделяйте и до скоро виждане. В следващото ни видео ще конфигурираме и ще направим първи опити за комуникация. Благодаря ви много.